Здравейте! Новата седмица ще започне с слънчево време, но с ниски температури рано сутрин. Минималните утре отново ще бъдат от минус 3 до плюс 2 градуса в повечето райони, а в котловините на Западна България са възможни и по-ниски от тези стойности. Дневните температури обаче чувствително ще се повишат и ще бъдат между 7 и 12 градуса. В района на София очакваната максимална температура за утре е 8 градуса, в Варна 7, в Бургас 9 градуса. Утрото в ниската част на България ще бъде с условия за намалена видимост. През деня ще бъде предимно слънчево с разкъсана облачност. Ще бъде почти тихо. В планините също ще преобладава слънчево време с разкъсана облачност. Ще бъде все още ветровито. Ще духа умерен по билата до силен вятър от север. И във вторник, все още сутринта, ще има места със стойности под нулата. Иначе дневните температури през следващите дни ще се повишават. Ще преобладава слънчево време, сутрин с условия за намалена видимост в ниската част на страната. През втората половина на седмицата се очаква нова промяна на времето. По BTV сега е време за Защо, господин министър, Жени Марчева. Благодарим ви, че сте с нас.